Zdravejdej i dobrodošljivo Božje dom dneska. Bog je tu posred nas i istio da duhovstvo srca pomoći se s njegovada sila i njegovada mošć. Така че нека сега от началото на богослужението да отворим наши сърца към Него и нека да четем заедно от Псалом 111. Алилуя! Ще прославим Господа от все сърце, в съвета на праведните и в събранието им. Велики са делата на Господа, достойни за възхищение от всички, които го виждат. Неговото дело е славно и великолепно и неговата справедливост пребъдва вечно. Той направи несправедливи своите чудеса, Господ е щедър да ги усмисли. Дава храна на онези, които изпитват страхопочитание пред Него. Той пълни вечно своя завет. Той показва силата на делата си пред своя народ, за да му даде езичниците за наследство. Делата на ръцете му са истина и правосъдие. Заповедите му са неотменими. Видите ли непоклатими, основани върху истина и правда. Той предостави спасение на своя народ, установи за вечни времена своя завет. Свято и достойно започи е неговото име. Съпрощанието пред Господа е начало на мъдростта. Всички, които изпълняват неговите заповеди, постъпват благоразумно. Във славата за Него ще пребъдва вечно. Амин. Нашия Господ е велик и мощен. Той заслужава всеки почет, всяка хвала, сега и вовеки. Нека да го хвалим. Тези от вас, които сте планинари, знаете колко е прекрасно и лесно да намерите пътеката, маркировките и т.н. когато има хубаво време. А когато има лошо време, е наистина трудно. Мисля, че ви разказах веднъж за случай, когато отидох за първи път на Рилските езера с една приятелка, Жана се казва. И от София, от Кудъкме с автобус, стигнахме до селото, най-близо до езерата, стигнахме до горите и вървяхме пеша. Това беше преди да има лифта към езерата и стигнахме до първата хижа, която беше междинен пункт между началото и езерата. И през нощта ни падна един силен дъжд, облаците падна върху планината и когато се събудиха, видимостта беше минимален и се чудихме какво да правим. И моята приятелка изпитваше голям страх от планината, защото веднъж за малко не се загубиха в планината, когато имаше буря, имаше дъжд и заради облаците. И тя не искаше да тръгне. Нито нагоре, още няколко часа имахме към езерата, не искаше нито нагоре, нито надолу към селото. Нали, и стояхме известно време в хижата, докато не убедих и докато не се отвориха облаците и тръгнахме. И беше ни трудно. Беше ни трудно да намерим маркировките. Беше ни трудно да се ориентираме. И ние тръгнахме накрая, защото имаше и едни други от нашия книжа, които тръгнаха надолу, нагоре. И се чувствахме по-добре, че имахме компания. И заедно с тях търсихме маркировките. Търсихме да се ориентираме. В нашия живот има тези моменти, когато всичко върви. Всичко върви плавно, когато един вид слънцето загрява. Ние виждаме маркировките, ние виждаме пътеката, през която ние трябва, пътеката, която е за нас, и ние следваме тази пътека и всичко горе-долу, нали, е на това ниво.
докато не стигнем до някакъв момент и има някакъв спад. Може да има криза, може да има много неща. И така от това състояние ние се намираме в някакъв спад. И въпросът е какво се случва след като влизаме в тази дупка, какво ще се случи? Псалмите са, те формират една книга в Стария Завет, където ние виждаме три движения. Ние виждаме това, което богословът Уолтър Бругман, той нарича псалмите на ориентация. Когато нещата е както трябва, когато света е както трябва, когато ние виждаме как Бог действа, че хората живеят според Божите закони, че нещата са подредени, всичко се случва както трябва. Има втори кръг от псалми, според Бругман, които се наричат псалмите на дезориентация. Когато от тази пътека на ориентация, когато виждаме маркировките и ориентацията, има такъв долен, спадащ момент и ние се чувстваме малко дезориентирани. Къде е пътеката? Къде е Бог? Какво се случва? Кой съм аз? Кой трябва да бъде? Какво означава? Е момент на голяма трудност. И след това Бругман казва, че има една трета група, която той нарича псалмите на нова ориентация. Не е, че ние от тук, от мястото на някаква ориентация, ние влизаме в състояние, в това второ движение на дезориентация, че ние излизаме на същото ниво. Той твърди, че от това долно място, където усещаме голяма болка и дълбока тъга и много трудности. От това място Бог може да ни доведе на едно ново място, където до сега никога не сме стигнали. До това ново място, където имаме една нова ориентация, където всичко е ново и различно. И дори той твърди, че тези псалми, които формират тази трета категория от това движение, което се случи, те са изненадващи. Когато извикаме към Господа и Той отговори, и Той влиза в ситуацията, нещо ново, неочаквано, изненадващо, което дори не можем да представим, се случва. И псалмистът, той отговори с благодарност към Бог за това, което е направил и изразява. Псалмът, който ние четохме днеска, е част от тази първа група псалми, от псалмите на ориентация. Там пише, ако помните, беше от началото на богослужението, когато прочетохме псалма, няма да ви прочета всички от тези 10 стиха, само няколко. Псалми се казва, Алилуя, ще прославим Господа от все сърце в съвете на праведните и в събранието ми. В тази категория на псалмите на ориентация, там намираме псалмите, където говорят за сътворението. Като, например, 104-ти псалом. Величай душе моя Господа, Господи, Боже мой, Ти си дивно велик, със слава и величие си облечен, Ти се обличаш със светлина, като със дреха, разпростираш небесата, като покрив на шатъра. Има други псалми, които са част от тази първа категория, които са псалми на закона, на Тора, където псалми се казва, о Боже, колко обичам Твоя закон, колко много обичам тези принципи, които Ти си създал, Твоята мъдрост, която е безкрайна. Има псалми на мъдрост, където те изглеждат малко повече като тези глави, които се намират в книгата Притча.
И там има коректни съвети, как човек трябва да живее, да има така ориентир, като маркировки, като например 37-ми псалом. Не се дразни заради злодей. Не се вижда на онези, които върши беззаконие, защото те изсъхват бързо като трева и побягват като зеленина. Уповавай се на Господа и върши добро, живей на земята и следвай истината. Виждай радостта си в Господа и Той ще изпълни желанието на сърцето си. Предай пътя си на Господа и на Него се побавай. Тези псалми на ориентация, те са когато в човешкия живот ние изпитаме и радост, възхищение, за кой е Бог, за това, което Той е създал, за Неговата вярност и справедливост, за Неговата правда, за всичко, което виждаме около нас. Обаче ние знаем, че в човешкия живот, животът не е направен само от тези чудесни, прекрасни моменти, има и тъмни моменти в нашия живот. Когато се чувстваме, ние сме дезориентирани. Където сме в трудност, където има плач и сълзи, има дълбока болка. Псалмистът пише и за това. Затова аз обичам псалмите. Защото псалмите ни показват, че ние трябва да сме искрени с Бог. Бог желая не ние да показваме една прекрасна картина, че всичко е наред, че ние сме добре, че всичко е прекрасно. Не, Бог очаква ние да се обърнем към Него с искреност. Да кажем истина, Господи, сърцето ми е разкъсано на две или на три или на хиляда части. И Господи, аз не мога да намеря изход от тази ситуация, тази дупка, в която аз сега се намирам и няма никаква ориентация. Псалмистът дава такъв пример за личен плач в 13-ти псалом, когато казва: до сега, Господи, съвсем ще ме забравяш. До кога ще скриваш лицето си от мене? До кога моята душа ще понася страдания? Сърцето ми ще скърби ден и нощ. До кога врагът ми ще се издига над мене? Има и псалми, където има плач не само от една личност, а където цялата общност. Те казват, когато Малихрама беше разрушен, тогава Израел, те заедно изпяха тази песен на Господа от 74-ти псалом. Боже, защо ми отвърли завинаги? Защо се разпалва гневът ти към овцете на Твоето пазбище? Спомни си за народа си, когато притежаваш от ревност, който спаси като начало на своето наследство. Сигурно вие помните и се смели псалма, който цар Давид е написал след като пророкът Натан отир при него и в името на Господа изразява неговия грех с Версавета. И тогава Давид написа този псалом, където той се обръща към Господа и казва: Господи, смели се над мене. Той позна неговия грях, позна неговите действия, осъзна, че ще има последствия и се моли към Господа, дори Господа да отнема последствията на неговия грях. Всички тези псалми, те формират различни части и има и други, които са тези псалми на дезориентация. И това, което се случва честно от нас, когато ние сме в такъв момент, в такъв период, дори, че ние се чувстваме в голяма трудност. Като четахме, ние питаме Господа: Господи, къде си ти? Къде си ти, когато
аз съм в тази трудна ситуация, когато аз съм в тази дупка, когато съм дезориентирана. И понякога става един момент на криза за нас с Бог, в нашето отношение с Бог, защото се чудим къде е Той. Това, което е добрата новина днеска, е, че тези моменти на дезориентация, те не са завинаги. Има едно движение, което виждаме, че се случва от ориентация към дезориентация, която ни води към една нова ориентация. И има много примери, дори ако вие се сетите за любими псалми, мисля, че много от тях ще бъдат тези, които са за хвала, които са за благодарност, като 30 псалом. Господи, ще те възхваля, защото ме въздигна и не остави враговете ми да тържествуват над мене. Господи Боже мой, викам към Тебе и Ти ме изцели. Господи, Ти извери душата ми от ада и ме запази, за да не изляза в гроба. Псалмиста наистина е преминал всички тези движения и е стигнал Бог, го е доведел от това място, място на дезориентация, към едно ново място, където Бог нещо е вършил. 65-ти псалом също е пример. Боже, ще те възпаля в тишина на Сион и пред Тебе ще изпълня обещанието си. Ти изслушваш молитвата, към Тебе прибягвам всеки път. Грешни дела ме надвиха, но Ти ще ги простиш. И в псалми на нова ориентация, които говорят също за наша увереност в кой е Бог, че Той е наш цар. Като 29-ти псалом. Господ е седял на трона на потопа. На потопа в живота ми. Господ ще седи като цар за вечни времена. Господ ще даде сила на Своя народ, на мене и на Тебе. Господ ще благослови със мир Своя народ. Всеки един от нас се намираме в Шумен, в Методистската църква, в този храм днеска. А всеки един от нас също се намира някъде в тези движения. Има моменти на ориентация в живота ни, има моменти на дезориентация, има и моменти на нова ориентация. И това, което е вярно, е, че Бог е с нас през всеки период, през всяко движение, през каквото и да минем. Господ е верен към нас и Той е милостив. И Той служва нашите молитви, където и да сме, в каквато и да бъде ситуацията. И Той е този, който ни довежда на ново място. Ние виждаме дори това движение в примера на Исус, като четем от Филипяни 2 глава, как Той остави небето, дойде на земята, Той умря за нас на кръста. И Той тогава беше издигнат и сяда от дясно на Отца. Господ иска да върши нещо ново в нас. Той иска да върши нещо ново и в нашата църква, аз вярвам. Че Той действа и Той слуша и е загрижен за това, което се случва в нашия свят. Така че нека ние да се обърнем към Него. Нека ние да следваме примера на псалмиста, който през каквото и да мине,
се обръща към Бог с искреност. Бог не се скрие от това. Той не се скрие, когато се ядосваме на Него, когато се ядосваме на другите, когато виждаме несправедливост. Той вижда и това. Той не, няма нужда ние да избягаме никога от Бог. И обратното, Той ни покани да избягаме към Него, все по-близо до Него да сме. И Той ще ни доведе, и Той, който ще ни даде следващата маркировка, да продължим да следваме нашия път с Него, за Неговата слава.